UniTrade Hicks беше създаден през 1991 година с цел да осъществява вноса, дистрибуцията и поддръжката на автомобилите Volkswagen и Audi на територията на България. Ние успяхме да изградиме редица сервизи. Паралелно с това се взехме с изграждането на един логистичен център с централен склад за резервните части. UniTrade създаде група от дъщерни компании, които трябваше да реализират тази организацията цяло. Това са UniTrade Service и Sakar Auto, UniTrade Color, UniTrade Leasing и National Rent-A-Car, фирма за отдаване на автомобили под наем. Подобна структура изисква едно единно управление, което може да става само чрез програми, които са предвидени за такава дейност. Затова се наложи да се създаде или да бъде изработена за нас нова единна система за управление на процесите. И това е точно Microsoft Dynamics NAV. Microsoft Dynamics NAV е едно истинско доказателство за платформа, която може да управлява толкова динамичен бизнес, колкото е нашия. Самата програма има възможност да бъде конфигурирана за крайния потребител, естествено за междинните потребители, и крайният ефект е да може самото ръководство да има пълен поглед на всяко едно ниво от фирмата. Microsoft Dynamics NAV ни дава възможност изключително богатата продуктова гама от леки и лекотоварни автомобили марка Volkswagen в цялото и разнообразие от двигатели, серийно, допълнително оборудвани и различни опции да бъде обхваната в една обща база данни. Обхващането на цялостния търговски процес от Microsoft Dynamics NAV дава възможност за бързо и автоматизирано изготвяне на разнообразни справки, съпоставки, анализи по различни показатели, като приходи, разходи, печалба, ефективност, с което в максимална степен се подпомага мениджмънта на фирмата при вземането на управленски решения. Системата дава цялостен и детайлизиран поглед в реално време върху сервизната дейност на всеки един нейн аспект. Фактическата проверка на данни в реално време дава на оператора, както и на клиента, 100% достоверна информация относно цени, наличности и срокове, планирането на работното време, натовареност на фронт офис персонала, както и наличността на работните ресурси преди и по време на ремонта, спомага за много ефективно разпределение на клиентопотока през работния ден. Изградените връзки с външните приложения за определяне времето на ремонта, както и подходящите сервизни пакети и резервни части, дават прецизност и бързина при обслужване на клиента, дори и при натоварена интензивна работа. Microsoft Dynamics NAV е един мощен инструмент, който ни предоставя необятни възможности. Microsoft Dynamics NAV ни дава възможност поддържането на над 3 милиона артикула за 6 различни марки автомобили. С мобилните терминални устройства получаваме заявки от онлайн магазина, заделяме сток, фактурираме и изписваме. Системата подпомага ефективно ежедневните поръчки за доставка и планиране на части за попълване на складовите наличности. Благодарение на системата постигаме значителна обращаемост на склада. Финанси и счетоводство е в основата на системата, която обобщава всички бизнес процеси и реализира цялото управленско и финансово счетоводство на компанията. Работата с системата Microsoft Dynamics NAV е мечтата за всяко счетоводство. Създаде се максимална автоматизация, която беше възможна, което даде възможност много по-бързо да стават някои неща и с много по-малко грешки. Системата предоставя възможност за непрекъснат
финансов контрол на потоците, да може да се вземат по-бързо и по-качествени решения.